One, two, three. MC Tendo is here. Три микрофона за хапи, притисни го с забей, нека го боли с лирически отрови. За битка сме готови, се тровиме върга си с тези стихове сурови, нови ритми в ритъма, като коне с подкови се прескачат и разкъсва стоманените окови. А ти спри да си гласиш, не се турмози, да дай ми микрофона и си почини да видиш как да четат от секунда. Ще ти сложа корки тапа, разделително на мапа, да ти е бабеге рапа, жалката ти рима, звучното ти име цапа, знай, че рапър не те прави само главата, палавата лапа, палавата ти лапа, хипи хип-хопа за децата те разбивам и приспивам и вълната ме залива. Искаш и да ти покажа как страх мога да запаля в аудиторията дива жива, да превърна някоя в история красива, трумем дибе да забива, но се кръв ще се пролива, всеки който го е слушал ще започне да убива, защото психиката на слушателя той изкривява, не спира да психира и без пари, 5 пари да дава, не дава, израства от земята и това го насърчава, като слънце от небето нощно време да изгрява и да запява, като бит, пребит, разбит, арбитър, хитър, пребит, пробит от гущера Димитър, защото без да пита, нали да рита зад, дете копита, дори без да пита, разбива хита на хиляди тъпием сита и кой нахално граби от плесеня селата пита за тебе, за мен е баница на вита. Изписах си ръцете двете, за да разберете, че беги хип-хопа е като процъфтяло време, сете. Качулките служете и за него се помолете, ако пък не щете, тогава поне за миг мъкнете. Изходих си краката, двата скитайки в гитата, изпуших си главата, изприказвах си устата. И колкото и мъка да си придава на словата, веднъж не се усети тъгата на емди бедата. Живеейки по ъглите, извадих полуката от иглите, затварях си очите, не виждах смисъл от сълзите. Изтекаха ми дните, в които се вореха от добрите. Сега ще съм музите и ще ви избивам докато спите. Пари за мен просто един предмет за усвояване, за купуване, за подаване, просто метод за оценяване. Едно е да въртиш го за процес на по-малко, по-различно е въпрос на оцеляване, оцеляване на жаждата и на кучешкия глад, когато обръщаш нива за бучка сирене с домата, когато трябва да спасиш болния си брат, ще дадеш дори газа си, за да станеш богат, за да не се турмозиш повече главата с проблеми. Ей, писна ми от намени синчета, ще ви правя на попаре, ще ви повръщам в клозета, тъпи нагъл келемета, ще ви карам да правите свирки на дарк степа на пистолета, след като го извадят мазите ви мръсни, отвъртите ни до пета, тъпли нагли плишлемета. Не се ебайте с MD Bere и DJ Dark Step, защото дори не знаете кои сме ние.